Здравейте, хора! Добре дошли чрез новото видео, в което ще цъкаме Roblox. И както виждате, в момента съм с OBS Studio. И хора, вижте, сложил съм си някакви неща тук, някакви надписи съм сложил, работи, сложил съм си, написал съм си. Така, сега ще играеме, сега ще трейдваме в Steel a Brain, което е insane. И така, хора, отиваме в моя private. И така, хора, чайте само да направим екрана така, защото да спасвам. Така, вече сме вътре. Вижте, още дори джойнах чак като излиза един брейнрод тук, това е insane. Така, влизаме в трейд пласата. Днеска ще трейдваме там. Ето е insane. Insane. Чето, защо килимчето ми е на едно? И защо килимчето ми е на едно? Мале, и той нещо е брутално, че ми пратиха трейд. Хора, ще трейдваме сега с хората, тук има и фенове. Хора, не ми дава да адна. Това е двемето Майко мила. Майко мила. Кой беше това, бе? Мини... О, мини ето. Чай, че не ми даде да го адна, да му адна такова. Аре това да приема. Окей, сложих му. Ще притесняйте, хора. Хора, тая роза база вече не е популярна. Ад, пичага. Не, ад! Няма как да си дам Начо Спайдера за роз база. Каквото и бе, човек? Абе, брат, това не е прекалено рядко, брат. Пак ад! Като гарама търся. Това трейд пари ме оперини, брат. Ад. Пичага. Начо Спайдер е по-рядко от всичките и тия неща, пич. Ти зле ли си? Ти бавен ли си, бе, брат? Някой с гараби. Търся гараби за това. Това не беше добре. Чай. Добре, от рядък ли е? Аре ви. Симпером. Не прекалено рядък от новия апдейт, ама не искам, това не става. Не става за Начо Спайдера. Не става. Чувате ли? Обе го тумбия силен звука, чайци. Пратиха ми трейд. Той е лут. Пичага. Ад. Не, направо даже нямам казвам ад. О, мале, гледайте! Целият ми екран се напълни с трейдове. Това е стария. Мале, гледайте, целият ми екран се напълни. Ей, no way. Хора, целият ми екран се напълни. Хора, преди малко видяхте как имахме 3 трейда, бе. Това беше най-хубавия прогрес. Толкова трейдове да ни пратят. Insane. Те са... Аз търся гарама. Колко време съм на видео? Чакай. 4 минути съм на видео. Чайте, че всичко майче екрана ми се напълва. Обаче не е достатъчно. Не, той да адне. Той самия да адне. Ад. Чага лудя.
си добре, със сигурност. Вижте хора, вижте като аз левитирам и нашо спайдера левитира хора, вижте. Ей, no way! Той ми седи само зад гърба. Може да стои пред мен. Има снайно коверо. Вау! Колко време съм назад на видео? 5 минути съм на видео. Хората и малко изглежда като лайв, защото има някакви снимки, работи. После съм ги сложил за видеото за аура. Аз да не забравя, че снимам, бе, хора. Само да не забравя. Pixel Steak. Дачо. Аурата. Пич. Това. Обаче и трейд фармил. Трейд фармил обаче трябва да дадеш, пич. Трябва да дадеш. Не пичага. Ами още цялата си база да им. Пича, няма да правя. Така хора, това е от мен. Аре, чао!